идеята да се построи нещо като малък град за военни в около Ямбол. Вие как гледате от БСП? Трябва ли да има такова нещо или сте против? Всъщност вчера на изслушването в Комисията по отбрана стана ясно, че нищо не налага в момента изграждането на такъв град, както го определи самия министър. Става въпрос за едно планирано разширение на националната батальонна бойна група, която в момента е в състав около 1000 души и се предвижда да стане 1500. В момента личният състав е разпортирован в базата в Ново село и нищо не пречи базата в Ново село да поеме и това увеличение на този контингент. Другият въпрос е защо и дали въобще се налага увеличаването на този контингент, защото нищо не предполага в момента развръщането на такъв скъпотен компонент на българска територия. Също стана ясно, че правителството има намерение да похарчи едни 100 милиона лева в една на практика бездънна яма. Очаква се строежа да завърши около 2025 година. Войната може и да е свършила до тогава. И като имаме примера с ремонта на летището в граф Игнатиево, можем да предположим какво точно ще се случи и с тези 100 милиона, как сумата ще бъде надхвърлена и какъв ще бъде в крайна сметка ефекта, не стана ясно. Малко по-рано днес с вашия колега от военната комисия Иван Мечев от ДБ заяви, че може да дадем дефектни ракети, цитирам, на Украина за резервни части. Всъщност това е новината от вчерашното заседание на комисията. Аз попитах министър Тагарев, вярна ли е информацията, че Министерството на отбраната има намерение да дари на Украина нашите зенитно-ракетни комплекси С-300 и не получих удовлетворителен отговор. Беше ми отговорено, аз казах, отговорът трябва да бъде даден. Не. Да. Отговорът ще бъде даден на закритено заседание, което според мен в някаква степен предполага и отговор. А днес беше отречено от господин Мирчев пак, че ще се дава естествено. Нека да видим какво ще каже министъра. Не каза нито да, нито не, което на мен ми говори, че по-скоро е да. А за кога ми тези 200 ставаше ли въпрос? Категорично не сме съгласни. А за системите С-200? Не, не сме коментирали в такива детайли. Очакваме следващото заседание, за да разберем какво е намерението на правителството, но при всички положения това не бива да бъде правено. Но има идея да се дават ракети за части, т.е. такива, които не сме коментирали вчера такава идея. Така, защото господин Мирчев ни каза нещо такова. Удачна ли тази идея, ами ли възможност да дадем такова нещо? А според мен е категорично не, защото ако първо се даде въоръжението, то тогава и самите комплекси ще се превърнат в една купчина безполезно желязо. Това е следващата стъпка. Тогава ще бъде създадат самите комплекси. Тези комплекси защитават столицата, защитават АЕЦ Козлодуй и е абсолютно неправомерно те да бъдат давани, дарявани, продавани или каквато и да е форма на сваляне от въоръжение. Те и слушате министър, след като той каза, че изпълнява. Ми надявам се още другата седмица. А какво означава дефектни ракети? Да, въобще има ли такива, защото знаем, че всяко оборудване след като излезе от завода, то няма как да бъде дефектно, там се проверява. Според мен няма такива дефектни ракети и това е просто отклоняване на темата в момента и търсене на някакво оправдание за това, което стана ясно вчера, че правителството явно има намерение да дарява тези зенитно-ракетни комплекси.